Чуваме ли се? Добре. Сега ще продължим с това какво е Shell. Първо, тази презентация за около час става, но не съм сигурен, тъй като на вас ви обяснявам малко повече неща. Може би няма да успеем да приключим днес, но аз ще се опитам. Не? Така. Тук отварям бащеринг. Ей, аз да си ги бях от Tools Encoding VTF8. Цак. Така. Извинете ме. Забравих да си оправя кодинга. Така. И този. Така. И... Да. Така, тия файлчета няма да ги чета едно след друго. Основното е първо да ви обясня какво е Shell. Тоест, ето и тия командички изпълняваме. Както видяхте, се изпълняват в се изпълняват от Bash. Ето е тук е така. Имаме този shell. В този shell се изпълнява командата. На практика вие първоначално на един терминал имате програма Getty, която единственото нещо, което прави е да търси user input от вас. В момента, в който види user input, веднага стартира логин програмата и след това логин програмата, както ви казах, ви стартира shell-а ви. Shell-а ви се взима от etc password, последната колонка, и този shell се стартира и ви се, в него вие може да изпълнявате команди. Когато започнахме курса, ви обясних, че Unix първоначално е разработен за mainframe. И терминал ви обясних, че представлява кутия с монитор и клавиатура, която е директно вързана с кабелче към мейнфрейма. Сега, обяснихме, че имате виртуални терминали, които са тия TTY 1, 2 и така нататък. На тези терминали те имат само клавиатурата и монитора на практика, но нямате нещо, с което да изпълнявате команди. Тоест, вие можете да пишете символи към компютъра, обаче компютъра тия символи по никакъв начин не може да ги интерпретира. Работа на Shell е да интерпретира тия символи, които вие изписвате от клавиатурата и тях да ги, от тях да може да изпълнявате команди, да ви навързва командите една с друга и тия команди като продюсват някакъв output, да ви дава този output в някакъв формат. Като терминалите са ви, Shell-овете са ви два типа, графични и текстови. Това, което виждаме ето и тук е така, е на практика текстов терминал, а графичния текстов shell, а графичния shell е ето е това с менютата. Windows има само графичен shell by default, а текстовия му shell е добавка просто, която малко хора ползват. Боби ще ви научи в Windows курса как се ползва текстовия shell, но това е нещо, което повечето хора там не ползват. Докато в Linux е обратното, вие ползвате 90% от времето терминалния текстовия shell, а през останалото време тук там може да ви се наложи да кликнете нещо за браузър, това и това. Така, сега, shell-овете, Bash не е най-готиния shell. Тук имам една малка историка на шеловете, която който желая може да си я прочете, няма да ви обяснявам. Идеята е, че първия шел е Binance Hash. Този е създаден от Кен Томсън. Този шел имплементира няколко малки функционалности, като например това да можете да изпълнявате команда с search path, т.е. първоначално е трябва всяка една команда да изпълнявате с пълния път, за да може и ако не знаете пълния път до тая команда, не можете да изпълните команда. С пътя, на практика вече Shell-а се грижи, вие като му дадете някаква команда, той да я намери къде тя се намира в коя директория от пътя и тогава да ви я стартира. Освен това, в SHASH се добавят и първите файл дескриптори, как да се работи с тях. Нататък се появяват доста апгрейди на
файл дескрипт на самите шелове, като се добавят нови функционалности и нови. Това, което Bash прави, секунда сега. Така. Дайде, надолу. Още мъничко. Това защо не се показва? Секунда. Така. Това, което Bash ви дава, е много добра работа с файл дескрипторите. Това е нещо, което вече е усъвършенствал Bash, в което не беше много добър предни години. Писане на блокове от текст, ще видите след мъничко. History на командите. В първите шелове пишеш една команда и тя изчезва. Примерно DOS промпта на Windows, 90% от времето е така. Изписваш една команда и тази команда повече няма и трябва да я пишеш цялата наведнъж наново. В Linux от страшно много време, аз откакто ползвам Linux, history сме имали, но Bash Shell на практика е развит под Unix, така че просто сме взели наготово разни неща там. И идеята е, че вие можете, всяка една команда заедно с целите и параметри се записва в едно history. И ето и тук е така, виждате команди, които аз съм изпълнявал. Тези команди, аз тук използвам стрелките си, нагоре и надолу, за да търся с тези команди. Това е всички команди, аз които съм изписвал в тази сесия на Shell. Тези неща се пазят в един файл, който се казва Bash History. И тук в момента имаме 1000 команди. Принципно историята може да го настройвате. Тук вече трябва да преминем към следващия файл. Така. Историята може да си го настройвате, като казвате... Какво стана? Така. Може да кажете къде се намира този файл, който се намира историята. Може да кажете колко да бъде голям като размер. Може да кажете какъв да му е формата, т.е. как да се нареждат командите, дали да има часове и така нататък. Може да кажете кои команди не искате да влизат в history файла. HistControl е малко по-мек контрол от HistIgnore, т.е. малко по-малко. Не е толкова точен, не може да кажете, примерно, wildcard и тия команди и така нататък. Hist file size, аз съм сигурен, че има още една променлива. File size едното ви е, тук пише брой линии, но аз съм сигурен, че имате още една променлива, която е колко килобайта или мегабайта може да ви стане history file size. В момента не съм сигурен как се казва и не съм сигурен дали тая тук не е объркана просто. Така. Освен това, Shell, освен history-то, това history, което го виждате с нагоре надолу по него, в него може да търсите. Ако натиснете Ctrl E, виждате Reverse Search в history-то. Тоест, от текущата ви команда, последната, която сте написали, нагоре, можете да търсите. Представете си, сега че сте написали нещо дълго. И така нататък. И след това сеща, аз някаква друга команда търсих, натискате Ctrl-R и първото нещо, което се случва е да ви търси за тази команда, която в момента сте изписали. Ако натиснете Ctrl-C в момента, се оказва, че приключвате и трябва да пишете copy-paste на ново. Затова може да направите обаче и така, да му напишем, Ctrl-R и сега Escape и ви връща до този ред, който е без промяна. Разбирате, Escape ви оставя текущата команда, а иначе ви дава да търсите, т.е. ето пак пействаме целият ред. Ctrl-R натискам сега, даваме да търси. Обаче мен не ме интересува IP table в момента и затова, секунда, пак пействам. Добре, пействам. Много пейснах. Така, пействам, натискам Ctrl-R и не ме интересува тази команда, затова почвам да пиша да, с WH. Сега, това е първата команда, която това намери, която започва с WH. Ако натиснете повторно R, това ви намира следващата команда и последващата.
и последваща, и последваща, и последваща. Разбирате, контролът е колкото пъти го натискате, толкова по-назад търси. Това е супер голям плюс на, това, на Shell-а. И след това натискате Enter или натискате Escape и командата ви е написана. Така, това ви е хистерито. Следващото нещо ви е Command Completion-а. Значи аз пиша IP. Следващото нещо, натискам два пъти Tab и какво се случва? Shell-а, първото нещо, което прави е да търси всички команди, които започват с IP. След това, ако дам T и дам после още два таба, отново лимитирам командите. И след това виждате как то, като натисках табовете, то автоматично допълни до IP Table, защото това е последното, най-малкото нещо, което е общо между всички тия команди е тук. И сега аз сложа -X и ще ми се покажат само и тия. Това е Command Completion на Shell за командите. Имате Command Completion още и за директориите. Примерно ls slash tab два пъти, показва и всички директории slash юзера си избираме, tab два пъти, показваме тези. Local си избираме, след това си избираме share, след това си избираме man и така таба го помпите, докато излезе съответното нещо, което ви трябва. Сега, трябва да знаете, че таба има допълнение за когато го използвате за път, е готино, защото той ще ви допълни до всякакъв файл. Тоест, ако ето го user, local, share, man, едно примерно и slash. Така, тук имате файл тест. Така, виждате, че този файл не е executable. Ако направим обаче обратното, user, local, share, man, едно, и след това, и тук, колкото и да натискате tab, нищо не се случва. Защо не се случва нищо? Защото вътре в тази директория нямате нито един executable файл и така както сте започнали, това, което сте казали на Shell, искам да стартирам команда. Търся път до команда. Вие не сте казали търся път до файл, защото преди няма никаква команда. Когато има команда, таба вече знае, че търсите файл. Обикновен файл, не executable файл. Ако нямате команда, колкото и да натискате tab тук, тъй като няма executable файл вътре, на практика няма да ви се допълни пътя. Това е Command Completion. Искам да знаете също, че Bash в последните си версии има тук е така Bash Completion на директорика. И освен я да видим на Yum какво има. Не, няма. Или не съм го заредил. Я, точка, ямбаш. Така. Значи, освен за да го използвате за командата, може да го използвате и за пътя и освен това може да го използвате за параметри на командата. В нашия случай, тук това, което направих е да include ето и този файл yum.bash, който описва много неща за command completion на bash и на практика ние казваме за командата yum, че имаме добавяме параметрите за командата yum. Какво се получава? Когато аз изпиша yum в началото, след това дам два таба, bash вече знае коя е тая команда yum. И освен това, че знае, знае и какви параметри тая команда има. И примерно е тук натискаме in, install и след това два таба, пълно вътре явно няма описание, но идеята е, че вие можете да си опишете за всяка една ваша команда, която много често ползвате, която има повече параметри, може да си ги добавите така в bash completion и да имате completion освен за командите и пътя и за съответната ваша команда с нейните параметри. Много голям плюс е това нещо. Въпреки, че е много голям плюс, искам да ви кажа, че аз не го ползвам, защото не съм се научил добре да ги пиша тия неща. Но има смисъл. Не? Колегите ми го ползват някои от тях и са много доволни. Така, въпросът от Юлимото, дали може да се смени пермишените на history, така че потребителят да може да го редактира. Всеки път, когато заредиш нов... В history файла, последните промени, които се записват са, ако имаш три успоредни шела,
Последния, който ще затвориш от тия три разпоредни шела, той си записва промените вътре. Съответно, баш history файла, въпреки че някои администратори смятат, че може да се ползва за auditing tool, на практика не може. Ако искате да ползвате баш за audit, има едни допълнителни пачове към баша, които го правят да логва всяка една команда от всички паралелно екзекютнати шелове в отделен файл, който е вече лога за него е на друго място. И тогава баша е доста по-различен. Тук са какво е history-а? Задавайте си въпросите малко по-пълно, моля. Не знам какво е history-а. Не ги знам на изуст. Да го запишеш в друг файл. Това ще запише текущата сесия в друг файл, но това пак не е смислено да се използва за auditing tool, защото е възможно на history-то да направиш така history-c, което ще изчисти history-то. Така. Тъксър не добавя в момента сесията. На практика това нещо, което се случва е, че ти не можеш да направиш разлика между кои команди са изпълнили преди текущата ти сесия и текущата сесия. И затова и това append би трябвало да ти добави, но добавя някаква част, която може да се дублира с други команди от преди това. Така, продължаваме нататъка. Само да видя докъде бяхме. Значи command completion. Да, command prompt. Command prompt е много важно нещо за Linux хората. Command prompt е нещо, което отдавна е неглижирано в Windows, но едно време и в DOS беше много интересно и важно нещо. Идеята е, че това, което вие виждате в този shell, ето е тази му част, е тук, се нарича command prompt. И вие може да дефинирате какво да се пише вътре. На практика имате 4 отделни промпта, като PS1 е този, който виждате тук. PS2 ви е този, който се продължава, когато имате по-дълга команда. Значи представете си следната ситуация. Пиша аз пак някакъв IP tables, тире и така нататък, без значение. Слага, тъй като командата е много дълга, няма да се събере на един ред. Мога да сложа обратно наклонена черта, и като натисна Enter, вместо да се изпълни командата, на мен ми дава друг промпт, който ми показва, че аз не се намирам в част, в момента се намирам в част от команда, която дописвам. Това ми казва този промпт и аз мога да допиша тук допълнителни параметри и така да слагам колкото си искам. Това нещо се използва за четимост. И може да изписвате колкото си искате. Съответно, нагоре, готиното на това е, че във всеки един промпт вие може да сърчвате нагоре от горните параметри. Така, имате след това PS3, който се използва за Select, който няма да обсъждаме, и PS4, който се използва, когато дебъгвате код с Bash. Select е нещо просто. Имате, ако видите Multiple Choice Question, така. Едно, HTTPD, две, named и така нататък. Някакви, примерно, е така зададени. Select prompt е какво да имате в началото преди всяко едно от всеки един от изборите, които ви се дават. Тъй като това много рядко се използва, няма да ви обяснявам даже изобщо този цикъл като цяло. Защо рядко се използва? Защото администраторите обикновено искат да могат да напишат скрипт или команда, която приема параметрите си на command line, т.е. е тук е така, да мога аз да подам параметрите след командата. Защо? Защото ако не можете да ги подавате след командата и тук ви пита кое от тия трябва да изберете и вие да натиснете 2, на практика вие не можете да изпълните тази команда без някой да отиде да натисне 2. Избирате?
Докато ако може да подадете параметрите директно на скрипта ви, вие няма да имате този проблем и скрипта веднага ще се продължи, без да има нужда някой да отиде да натисне D. Разбирате ли? Затова това е рядък случай. Среща се, но много рядко. Така, command prompt-а, ето сега да направим PS1 равно на току-що смених command prompt. Ако направим да сложим едно интервалче, тогава вече виждате къде ми се намира курсора и когато напиша STL, виждате го това нещо, не? Идеята е, че в command prompt има някакви странни променливи, които може да слагате. Една променливите се казва наклона на U, която се подменя с юзернейма ви. Ето тук имаме един space там, ето root. Тук то автоматично ми смени промпта, ама иначе ще ми... Да, ето, цак. PS1 равна на наклона на U. Така, и вече ще виждате само Ники, пишем S и така нататък. Ясно? Така, следващото е... така. Имате няколко тук, аз не съм ги изброил всичките, може да прочетете в мана на баш какви още има. Наклона H ви е за хостнейма, наклона W ви е за текущата директория, в която се намирате, наклона на S, много весело, то ви показва дали в момента сте root или не. Като когато сте root, тук има диешче, а когато сте нормален потребител, тук има долъч. Echo SPS1. Ето ни го промпта, който е този промпт, е дефиниран така. Квадратна скобичка, юзера, ед, хостнейма, интервал, вижте тук е голямо W, има малка разлика. PS1 равно. Аз обикновено ползвам така, юзер, ед, хоста, W, S, така. Сега. Имаше една разлика между голямо и малко W, ама защо не си я спомням? Еми, не си я спомням. Нататък ще продължим, ако се сетя ще го върна. Алиасите. Освен тия неща, в Shell може да си дефинирате неща, които са алиаси на команди. Алиаси на команда представлява друго име за една команда. Само че готиното в Bash е, че вие може да направите алиас не само на една команда, а команда заедно с всичките параметри. И сега няма ви показвам моите, защото аз имам много алиаси вече, но ще ви покажа няколко супер useful за хората, които администрират повече от една машина. Имаше един въпрос как аз администрирам много машини и ето тук е така, башът се. Така. Първо, алиас си прави, ето виждате как се дефинира алиас? Магическата думичка, след това командата, както искате да ви се казва, и реалната команда в кавички, какво, коя е точно тая команда. Тук имате, виждате, ви, при мен винаги е Vim и така нататък. Освен това, вие може да си направите алиас, който да бъде, тук, не, ще трябва да покажа моя лес бащата, не, креп малата бащата, така. Един алиас, който много време често ползвах, е този. Вместо да изпълнявам тази команда, sudo mount, е този път в тази директорика с user guest, с read write, с user id 1000, виждате доста дълга команда, аз изпълнявам само mount storage, това ме монтира от тази машина, не изпълнява тази команда, което е доста удобно. Другото нещо е, това не съм го махнал, но на практика преди години, когато имах такъв по-стар лаптоп. MMC картата, която използвах, тя ще се монтирам в дадена директорика, да изчакам след една-две секунди да се монтира наистина, след което да си преместя всички снимки от фотоапарата, те се намират в тази директорика, да ги преместя в тази директория, след което да синкна, което да каже, че искам задължително да се запише на MMC картата, че съм си изкопирал каквото ми трябва. Изчаквам 4 секунди и записва, след това unmountвам директориката. На практика, какво представлява това? Слагам MMC картата, изпълнявам getpix,
това ми сваля всички картинки от SD-картата, изтрива ги от SD-картата и след като приключи команда, аз мога да се извадя SD-картата. Виждате колко команди са тук наредени. Не, колко са? 1, 2, 3, 4, 5, 6 команди една са друга наредени. Това е много голям плюс да не се налага да ги пишеш тия команди всеки път. И някои хора биха си направили скрипт и биха дървали този скрипт. Обаче скрипта ще трябва да го търсите. Ако всеки път, ако често изпълнявате тия команди, по-добре за вас е да ги сложите като алиаси. Тоест скрипта ще го търсите в Search Path-а си, а това ви е в environment-а на Shell. Значи Shell така както е стартиран, така, ето къде така ще се върнем на годните, Shell, за да стартира някой от тези команди, има environment. Environment представлява просто променливи, които са готови в паметта, в която ще бъде стартирана вашата програма. И много програми разчитат на тия environment променливи за това кое как работи в програмата надолу. Секунда, изгубих се. Така. Алиаси. Така. Конфигурация. Секунда, аз искам първо environment-а. А, не съм си написал файл за environment. Ще напиша. Тя ще да има някъде. А, написал съм, бе. Добре. Така. Environment-а, export, е една командичка, която ще из... покажа всички променливи, които имате в environment-а на вашия shell заредени. При малко забелязахте как аз като промених lang променливата, PS3 си смени формата. Ето ви го, пак ще го направим. PS3, само че не е на тази машина. Ето тук. Така, PS3, в момента го виждате. Export бе. Lang равна NUS. Так. Хоп. И програмата вече експорт, реално данните, които излизат, символите, които излизат, се променят базирано на тази променлива ланг. Ако искате друг пример, експорт, това да стане BG UTF-8. Така, Start-Help. Е, защо така? Той терминал не е UTF-8. Edit. Скопирам. Тук ли беше? Не. Къде беше? А, ето го е тук. Unicode UTF-8. Apply. Okay. Харвим се. А, така. Сега забележете, че тук хелпа ви е на български. Не е така. Така. Оставяме го на UTF-8. Е, няма го на китайски, бе, жалко. Така. Много ме е любопитно. Не. Нямам късмет. То може би е UTF-16, ама. Няма. Не, няма го. NUS, UTF-8. Така. PS3. Така. Най-дървим тук. Тук има въпрос с IRC. В алиас може да правим препратка към друг алиас. Да, няма никакъв проблем. Само дето, ако ги залупите, ще стане много голям проблем. Тоест, от алиас да правите препратка към същия алиас или просто да ги завъртите първи, втори, втори, първи, нещата ще станат драматични, защото Shell се опита по абсолютно най-бързия възможен начин да стартира всичките ви алиаси, които очевидно нямат край и ще ви дадете лимита за броя процеси много бързо. Дори да ви е доста голям, не, към 60 000 също може да ги дигнете доста бързо тия процеси с алиасите специално. Хубава атака беше едно време. Така. Следващото нещо, сега
функциите ще ги обясним на... преди да обясня баш скриптинга, важното да разберете разлика между функция и алиас. Алиаса може да поема параметри след командата, но не може да ги... Да кажем, ако изпълнявате команда ls-l etc, не можете да направите в алиаса разместване, като вземете примерно това като първи аргумент и това като втори аргумент и на практика да изпълните вместо ls-l etc, да изпълните ls-etc-l. Разбирате ли, това с алиас няма как да го направите. Функцията, обаче, тъй като взима параметрите като отделни параметри след това, в функцията вие можете да подмените тяхното място. Затова има разлика между функция и алиас и в някои случаи функциите са ви много по-функционални. Не вършат повече работа. Ето тия функции, мъничко ще ги обясним. Нека да започнем вече с истинския баш скриптинг. Освен ако нямате някакви въпроси. Така не е готино. Добре, през известно време ще поглеждам и IRC-то. Така, баш ви обясних какво е. Да. Кое е с предимство? Примерно аз мога да си плесне един алиас с някаква команда. Кое ще се изпълни първо? Алиас или... Ако имаш алиас, алиаса винаги е с предимство. Тоест, ако имаш команда, която да... Пример, имаш алиас su и команда su. Да. Първото нещо винаги ти е алиас. Ето тук само един бърз пример. Първо, командата алиас, ако изпълните е така на празно, без никакви параметри, ви показва всички алиаси, които имате изписани. И второто е, which като изпълнявате, да кажем ви. Имам user bin v. Тук няма ли? Бе, ще направим само набързо. Touch user bin v. И chmod 755 user bin v. И сега отново alias v. Защо? Секунда. Логваме се наново да ги презареди, може би. Which v. Тук по принцип трябва да ви покажа, че имате и команда user bin v. И че алиаса е това нещо, което ще изпълните. Не знам, що не се получава. Може да има някаква промяна в начина. Какво? Ако имаме и алиас и функция с едно и също име, ами precedence има последния. Последния прочетен е override. Но това е като с променливите в програмните езици. Последния дефинира тази променлива печели. Така. Нека продължим сега с презентацията. За какво може да се използва Bash? Bash е... неговата основна работа е да ви навързва команди. На Shell като цяло основната му работа е да ви навързва команди. Bash специално не е най-бързия Shell. Ако искате по-бърз Shell, използвайте Chrome Shell. Chrome Shell с К започва. Той е най-бързият, доколкото на мен ми е ясно. Някои хора твърдят, че и TCSH, което е T-C-Shell, тъто забравих какво беше, C-Shell, което също е доста бързо, обаче пък синтаксата там е вече съвсем различен. И сега, като ви обясних отгоре-отгоре какво е Bash, кога трябва да напишете нещо на Bash? Когато изпълнявате няколко команди, примерно 5, 6, 7 команди една след друга, и това го правите често, или да кажем веднъж седмично, и тия команди винаги са едни и същи, това е нещо, което трябва да го направите на Bash и да го автоматизирате. Обаче, ако да кажем, имате следния кейс, отваряте един файл, този файл го генерирате някаква конфигурация с вашата си програма и я записвате в този файл, това нещо няма да ви бъде по-лесно да го направите на Bash, ще ви бъде по-лесно си го изгенерирате, примерно теглите информация от базата данни, генерирате някакъв темплейт и този темплейт го апендвате към даден файл. Това не е лесно да се направи с Bash. С Bash е лесно да навързвате команди на Bash, които изпълнявате. И да направите хубава логика там. Ако направите Shell скрипт, който е по-дълъг от 1000 реда,
гарантирано ви бъркали сте на къде трябва да се насочите. Най-вероятно трябва да изберете някой скриптов език. Дори PHP в тези ситуации би ви свършил работа. Не ви казвам, пишете на PHP, това е лошо за системна среда, но Perl, Python са някакви хубави езици, които могат да ви свършат тази работа. Аз вече виждам някои познати на Go да пишат, Go и Ruby да пишат скриптове за системата. Така. Наме нататък. За да се научите да пишете на Bash, принципно е най-добре да прочетете първо Programming Introduction в TLDP. Той ще ви даде основи на Bash, да разберете това нещо, което аз ще ви обясня. И ако нещо не сте ме разбрали, там ще го разберете допълнително. След това е хубаво да си прочетете мана на Bash. Защо да не почнете с мана на Bash? Защото мана на Bash е огромен и освен, че е огромен, е странно подреден за хора, които не разбират, не са запознати с Bash по принцип. Съответно, без да знаете какво търсите в него, може да се изгубите много бързо и информацията, която прочетете, може да не е related за това нещо, което точно имате предвид. Защо? Защото Bash на практика е multiple команди в едно. И мана му включва мана за всички тия команди на едно място. И ако гледате примерно -c опция, тая -c опция може да е била на Bash, може да е била на History, може да е била на нещо друго. Разбирате ли? Тоест, като търсите за тази опция, вие ще прочетете там двата реда, ще видите, че са точно срещу -c, ние ще прочетете всичко, ама на практика няма да четете за правилното нещо. Затова първо, Programming Intro-то, да разберете за какво става въпрос, да знаете за какво търсите, да прочетете след това в мана на Bash. След това, ако искате да направите някакви по-странни advanced скриптове, е хубаво да седнете и прочетете Advanced Bash Scripting Guide в TLDP. И двата гайда на TLDP са много добри, аз лично по тях съм се учил и съм супер доволен. Какво представлява един shell скрипт? На практика той представлява един прост текст, в който вие описвате променливи и команди. Като важното нещо е, тук е така, началото, първия ред. Първия ред на всички скриптове, които той ако започва с DS и удивителна, това нещо се нарича shebang, shellbang, и идеята е, че след това следва командата, с която трябва да се изпълняват редовете надолу. Т.е. тук може да напишете user bin perl. Тогава редовете надолу ще се изпълнят с perl интерпретатора. Може да напишете user bin php, то тогава редовете надолу ще бъдат изпълнени с php интерпретатора. Ако в началото на executable script нямате shebang, това означава, че този скрипт се приема, че е bash скрипт и той ще се изпълни с bash. Обаче ако вашия shell не е bash, ами примерно е zsh, zsh ще помисли, че това са команди за zsh. Което не е правило. Разбирате, че ако искате един скрипт да се изпълнява винаги с точния shell, то тогава най-добре е да отгоре да напишете с каква команда трябва да се изпълнява текста надолу. Това, което виждате тук, е дефиниция на една променлива, която е string, и след това изпълнява извикването на тази променлива, като извикате командата echo и след това пред променливата слагате долъче. Променливите се дефинират по този прост начин. В началото имате някакъв текст. Този текст без space има директно добавено равно. С това казвате, че тази променлива се казва по този начин и след равното трябва да следва нещо, което вие асайнвате. В Bash всички променливи са стрингове. Там нямаме друг формат, освен стринг. За да започнем да пишем скриптове на Bash, първо трябва да се дефинираме задачата. Ако не сте си дефинирали ясно, ама много ясно какво искате да направите с shell скрипта, нищо няма да направите, по простата причина, че shell ви дава възможност да си постигнете задачата по 11 000 начина. Имайте преди, че в един програмен език вие имате един начин да напишете if. В shell скриптовете имате два и повече начини да напишете един if. Съответно, тук не говорим за какво може да има в скобичките на if. Аз говоря за if-а като структура, как може да се напише.
И вие, ако не сте дефинирали ясно задачата, вие може много бързо да се оплетете в структурата на вашия скрипт и да стане едно, ама аз не исках тук да влиза, ама като влиза тук не искам да влиза нататъка. Не е хубаво. И с баш е много гадно. Някои хора казват, че Perl е най-грозният език за писане, защото ти дава възможност да си вържиш краката по всякакъв начин. На практика в баш е дори по-гадно според мен, особено за начинаещи. Така, трябва да познаете всички команди, с които искате да работите. Тоест, като сте си дефинирали ясно задачата, ако не знаете команди, с които може да постигнете целта на тази задача, не може да напишете Shell скрипт. Защото Shell не е програмен език. Shell е начин да изпълнявате една команда, след друга команда, след трета команда. И ако няма команда, която да ви свърши работата, очевидно имате дупка в имплементацията, която няма как да реализирате. Имам приятели, които са писали веб сервери на Bash. Не ви трябва да пишете веб сервер на Bash. Те направиха просто е така, за да кажа, че може. И последно ви трябва наистина много свободно време, защото ако един Shell скрипт ви тръгне от първия път, веднага го спрете и проверете какво е станало, защото очевидно нещо сте направили грешно. Вероятността да от първия път да ви тръгне е много малка. Въпреки, че пиша ежедневно Shell скриптове, винаги правя грешки. И всеки трябва да се го признае, и ако това нещо тръгне от първия път, наистина или е било адски просто, че да е тръгнал, или наистина нещо сте омазали и просто не сте го видели все още. Така, преминаваме нататък. Видовете скриптове в Bash са ви два типа. One-liners, при които нареждате така много команди, или multi-line, при които вие дефинирате променливата, след това нов ред изпълняват някаква друга команда, нов ред трета команда и така нататък. One-linerите много ги обичат администраторите и това нещо, което е написано тук, ще видите нататък, като мина в понеделник Regular Expression лекциите и OOC, колко грешно е това. Така, сега, аз ви казах, че променливите в Bash всичките са стрингове. Обаче имате едни командички тук, TypeSet и Declare, които могат да подскажат на скрипта или на някоя друга команда, която ще работи със съответната променлива, че тази променлива на практика не е string, а може би е число или нещо друго. Така, променливите можете да ги видите с export, както видяхте до сега. С TypeSet и Declare преди името на променливата, вие дефинирате друг тип променлива. Имате възможност да кажете, че една променлива е read-only, при което всички останали команди, които се опитват да променят тази променлива, няма да успеят. Shell ще им забрани да променят стоеността на тази променлива. Има смисъл, рядко, но има смисъл. Имате две други магически думички, които дефинират обхвата на командата. Всеки тук е програмирал на нещо, не така. Няма някой, дето не е програмирал. Обхват на команда, на функциите, на променливите, ви е ясен, не така. Няма какво да обяснявам там. Та идеята е, че ако дефинирате една променлива в началото, тази променлива по принцип се смята локал за този скрипт. Обаче ако я дефинирате ето тук така, това означава, че тази променлива юзър, тя се вижда само между скобичките. Ако нямате функция, тя се вижда само в този скрипт и не се унаследява от следващите скриптове. Имате Global, което от тук, когато правите променливата, тя ще се вижда и извън скобичките. Важното е да знаете, че by default всички променливи в Bash са Global. Т.е. ако пропуснете Global магическата дума, вие създавате Global променлива. Следващото важно нещо, което трябва да установим е следния трик. Цак, ето тук е така. Имаме още един Bash. Ето така, Bash, и в този Bash ни е LS. Ето така. Какво се получава, ако изпълним един Shell скрипт в първия Bash и ние сложим примерно Global пред името на променливата и след това изпълним друг скрипт от нашия скрипт, той ще ни стартира нов Bash. В новия Bash обаче, въпреки че тук сме дефинирали променливата като Global, новия Bash има собствен memory space, собствен нов environment. Поради тази причина в новия Bash там тази променлива няма. Обаче имате трик. Ако използвате магическата командичка export и след това променливата, примерно по този начин, вие експортвате вашата променлива в environment-а на ваша shell. И когато той стартира нов скрипт,
тъй като environment се копира в новия процес, в новия shell, там можете да вземете от environment съответната променлива. Ясно? Export ви един вид гобо-гобо. Така. Следващото нещо, как да дереференсвате променливите. Как обясних ви, долърче, името на променливата и това се подменя с стоимостта на тази променлива. Обаче, представете си следната ситуация, вие искате да имате името файл долна 0 и след това долърче а ви се подменя винаги с някакво число, примерно 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък. По този начин, в момента долърчето разделя стринга файл 0 от променливата А и съответно на шела му е пределно ясно, че долъча А трябва да се замени с стойността на тази променлива. Обаче в долния ред виждате, че това няма как да се получи, поради това сте причина, че между А и файл долна 0 нямаме никакво разделение. Шела по никакъв начин не може да разбере, че вие сте имали предвид да се използва А за името на променливата. Тук шела ще използва A файл долна 0 като цяло име на променлива и това най-вероятно ще ви се даде референсна към нещо, което не съществува и вие няма да сте много доволни. За да се справите с този проблем, можете да даде референсните променливите, като използвате долъче и фигурни скоби и във фигурните скоби сложите името на променливата. Това по принцип е най-сигурният начин да използвате променливи в Bash. Препоръчвам ви, ако сега започвате да пишете скриптове на Bash, винаги променливите си да си ги пишете с фигурните скоби. Да, малко по-трудоемко е, малко по-тъпо е, но като свикнете и сега като стигнем края на лекцията, ще разберете колко по-готино е. Така, няма въпроси, да. Продължаваме нататък. Сега, обясних ви предния път за файл дескрипторите 0.1.2. Stdin ви е 0. Ако искате да подмените, Stdin да ви идва вместо от клавиатурата от някъде другаде, примерно от файл. Не, всичко, което искате да изпишете към тази команда, вече сте си го записали в един файл. Това, което може да направите е да кажете на дадената команда първо useradminv да затрием каквото ставих, може да кажете echo Не, няма да е добър пример. Какво да е? Не се сещам в момента коя команда ще ви поеме директно един списък. ls-l list etc и dump ls-l list. Не. Еми, не се сещам коя команда. Трябва ви команда, която да поема, примерно е така. А, да. Лист. Само че read хикс-хикс лист и echo s хикс-хикс. То ми взе само първия ред, защото read взима първия, взима до, края, до enter. Но ще ви го покажа това малко по-нататък пак. Идеята е, че вие бихте написали примерно read hxhx и тук да напишете gibberish. Какво стан направих? Те ми изчезна терминала. Натискам Enter и това нещо, командата read взима това, което вие пишете, докато натиснете Enter и го записва в променливата, която сте дефинирали след read. И съответно, ехо сега променливата hxhx. И виждаме това нещо. Като го направим по този начин, заместваме писането на този gibberish там с информацията от файл. Само че тъй като read приключва след new line character, не взима втория ред. Ясно? И затова тук, като направим echo hxhx, виждаме само etc, а не цялото лист. Тук някой колега каза лист. Така, да, с ката е много добър пример. Само дето на практика няма смисъл, защото и без импута то ще направи същото нещо. Така. Другото нещо е, ако искате да пренасочите стандартния output от една команда в файл. Тоест, ако искате да кажем etc, цак, в etc лист.
имате информацията от LS в файл. На практика вие създавате току-що ето този файл, който има толкова байта, в него има толкова линии и така нататък. Ако искате стандартните грешки, само тях да ги пренасочите към даден файл. Значи, ето да направим така. Така, това го виждате. Сега, ако пренасочим само output-а в да кажем, лист, на практика cut list стана празен, защото ние в стандартния output нямаме нищо. Това, което виждаме на екрана е грешката. Можем да пренасочим грешката само в файлчето error и cut error. На практика вече забелязвате, че командата нищо не ни показва, защото на стандартния output нямаме нищо. На стандартния error код сме имали, сме го записали в файла и всичко 6 в файла пише това нещо. Освен това, освен пренасочването на input и output, имате и апендване към файлове. Тоест, аз ако искам тук да добавя, трябва да сложа само два пъти по-голямо и колкото пъти го напиша това, ctrl, изведнъж това ми стана log файл за грешките от моята команда. Ако искам само стандартния output, мога да го направя по този начин. Ясно? Input-а няма append, очевидно. Но output-а има append. Така. Ето ви сега тук няколко странни начина. Аз ви показах с LS как да го запишете в файл, как да запишете грешките ви показах. Сега, ако искате да пренасочите стандартния output към стандартните грешки, това става така, казвате номера на файл дескриптора, тъй като номера на файл дескриптора на сета давате едно, му казвате след това към кой, значи по-голямо и му казвате номера на следващия файл дескриптор. Не е задължително да пренасочите към сета DLL, възможно е да искате стандартния output да го пренасочите към файл дескриптор, който в момента даже нямате отворен. Например, номер 12. И после да отворите това файл дескриптор. Това е възможно. Просто от най-честите случаи са или към файл, или към файл да запишете стандартния output. Втория случай ви е стандартните грешки да ги пренасочите към стандартния output. Това са ви двата най-чести варианта на файл дескриптор редирекшн. Така, имате един съкратен вариант на stdout и stdout към файл. Това ви е ето този. Въпреки, че съм го написал тук, не го ползвайте, защото изобщо не е portable и не се знае къде ще ви се щупи този скрипт. Така, някакви въпроси няма. Така, пайповете. Това е нещо много красиво. Идеята е много проста. От тази страна имате една команда, която продюсва някакъв output. Когато сложите pipe, този output на stdout се редиректва към stdin на следващата команда. И на практика вие какво казвате с stdout на това нещо, го предавам на тая команда като stdin и тази команда вече работи с input-а, който вие сипвате от първата команда. И защо тогава е много често да използвате ето е този redirection? Защото по някой път командата, както видяхте LS, stdl го принти на друг файл дескриптор, а пък вие искате и двете да се пренесат към следващата команда. За да се пренесат и двете, вие трябва да пренасочите стандартните грешки към стандартния output, за да може, тъй като пайпа хваща само стандартния output, да пренасочвате стандартните грешки от тази страна към грепа от другата. Същото нещо важи за следващите команди. Въпросът е това не е ли серийно изпълнение? На практика не. Серийното изпълнение, аз тук май съм пропуснал да го запиша, се получава когато сложиш точка и запетая след командата. Т.е. направиш следното нещо. Примерно ls-etc, след това cut да кажем h-2 това е изпълняваш първата команда, след това се изпълнява втората команда. А в този случай ls-pipe-grep примерно yum, това нещо се получава, стартираш първата команда. В момента, в който тя продюсне един ред output,
директно се стартира втората команда, на която и се подава вече този ред и вече тези работят успоредно до момента, в който първата не приключи, а пък втората дали ще приключи след като е получила последния ред от първата, зависи с цялото от втората програма. LS Mori, LS Less, ето това нещо казва точно това, което аз обясних. Изпълняваш първата команда LS. Тя продюсва първия ред, ето този ред е тук. В момента, в който той се създаде, той излиза на Satadout. В момента, в който имаш информация на Satadout, се стартира втората команда, която ни е LS. На тази втора команда този ред веднага се подава. И вече имаш успоредно две команди работещи. Първата продюсва, LS продюсва вече втори ред. Този ред веднага се подава на втората, но те вече работят успоредно. Не е последователно. А защо спират? Какво? Защо спират? Защо спира, когато се напълним? Защото LS е приключил и втората команда LS е останала и на практика тя вече, дали тя ще направи нещо, дали ще приключи тя сама или не, в нашия случай тук зависи изцяло от юзера, както аз съм юзера, докато аз не натисна Q тук, няма да приключи. И това е ситуацията. Така, виждам, че има въпрос тук. Не, няма въпрос. Добре. Преминаваме нататък. Искаме да си направим backup скрипт. Идеята ни е проста, ще използваме tar командата, за да направим архив, който се казва tgz, съкращение от tar-gzip архив. Нашия файл, където ще бекъпваме, ще бъде в тази директорика и ще казва my backup today. И ще бекъпваме ето тази директорика. Както виждате, тук има наклонена, което означава, че този ред продължава. И това нещо е част от първия ред, както ви го показах преди малко. Това е един вариант, и когато знаем, че това не е директориката. Обаче, ако искаме това нещо да го даваме на приятели, така че лесно те да могат да се сменят директорията, можем да направим така, да направим променлива, която има директорията, в която ще бъде бекъпа. И след това да направим и името на бекъп файла да е малко по-дженерик. Защото представете си, бекъп today, днеска сме днес, ама когато говоря за утре, се знае, че говоря за дата плюс едно от днеска. И аз ако не знам коя дата е било днеска, утре е неясно също. Така че backup today, yesterday и така нататък не са много удобни като думички. И тук използваме един друг трик. В името на променливата файл записваме, първо субститутваме dir с тази директория на практика. След това имаме следващия текст, който е на колона mybackup-c и след това имаме един друг странен начин за екзекютване на команди, долуче обикновени скобички. Каквото има вътре в тия скобички, това означава, че вие стартирате нов shell, в този shell изпълнявате тази команда и стандартния output го взимате и го реплейсвате и тук на това място, inline replace. Използвам командата date плюс тия аргументи, която команда на практика им продюсва един timestamp. И този timestamp вече означава, че нашия файл ще се креатва, ще бъде my-backup и timestamp. И вече вие ще имате година, месец, ден. И ще знаете на коя дата точно е бил направен този бекъп. И станат нещата доста по-готини. И вече какво имате? От тия две променливи нещата станаха tar-cz, това е тази директорика. И готово. Разбирате ли? И това нещо е една малка бърза оптимизация и автоматизация, която ще направите. Сега, дебъгинг. В Shebang отгоре, когато викате баша, слагате -x, за да може всеки един ред да ви бъде изписан. Ето един трик тук. И a.sh. Секунда, color scheme. 10, 2, echo 12, 15, така. Обаче, сега това нещо го репродюсвам. Така. Чем от 7.0.sh. Хоп! Така. С -x, преди всяко екзекютване на всеки ред, тук ви се слага едно плюсче, което да ви показва коя команда, която се е изпълнила и какво на практика тя продюсва.
Защото вие виждате 12 и после виждате толкова много от 14-та и е важно да видите коя команда какво е направила. Сега в този случай не беше много бърт примерен, но по принцип точно за това се използва. Вторият вариант за дебъгинг е да използвате командата read. Командата read, примерно ако ми трябва да сетя този ред да видя нещо, може да използвате read без никакъв параметър. На практика това, което ви обясних, тя ще чака за натискането на Enter и съответно се получава като пауза. Стигам до тук, пауза. И махам хикса отгоре. Така, махам го. И там, където те трябва да изчакам, просто съм отдадил една пауза. Готиното е, когато имате някакъв скрипт, който върти някакъв луп, примерно 1000 пъти, когато трябва в N, да кажем, 278-я път, трябва да се паузира нещо, може да си направите condition и да сложите read само за там. Защото иначе представете си 1000 лупа с примерно 50-60 команди във всеки един луп, с плюсчето отпреде няма да се решите проблема с дебъгинга, не? Много решима да търсите из аутпута, който ще ви предюсне. Така, и още мъничко и ви пускам. Така, следващото нещо, което може да използвате също е ехо, като използвате ехо, за да проверявате да ви принти на екрана стойността на някоя променлива, с която работите. Това също е удобен начин. Контролните структури са тези. If, then, else. If, then, elif. Това е първото ви е if нормален. Ако условието е вярно, се изпълнява това командите, които са между думичката if и думичката then. Ако не е вярно, се изпълняват командичките между думичката then и думичката else. Имате multi-line if, при който можете да имате множество условия и съответно if и then ви се явяват скоби. Това е странното в bash. Selecting, как че няма да го обяснявам, casein, for do, while do и until do са циклите на bash. И само да разгледаме if-а и ви пускам. If-овете са странни, защото условията тук могат да бъдат различни, както ви казах. Но готиният трик е, зависи каква скобичка сложите тук, се решава какво точно ще изпълнява, не, дали това ще бъде сравнява стрингове или ще изпълнява команди. И ето ви ги като скобички. If-а отваря за условието, след това условието ви може да бъде с различни скоби, ще ги видите следващия път явно. Дена ви е отваряща скоба за командите, а else ви е затваряща скоба за командите. Същото важи и между else и fit. Нещо, което нормално бихте написали като... нещо, което нормално бихте написали ето така... на bash изглежда така, примерно, ден фи. Ясно? Или ако е така else, то тогава тук имате просто думичката else. Идеята е, че тук имате cmd1, cmd2 и така нататък. Ясно? Явно няма да сварим днеска да продължим с bash скриптинга, така че в понеделник, ние следващата лекция, напомням, понеделник, не четвъртък, другия четвъртък нямаме, защото не съм в България. В понеделник, пак от 7 часа, тук ще се видим, ще продължим bash скриптинга. Някакви въпроси, някой ако има? Бе. Аз имам доста въпроси за bash скриптчетата, защото имам някакви bash скриптчета, които искам да ги обединя и да ги направя просто. Може ли по почтата да се промотя малко? Да, няма проблем. Да, да ги разгледаш и да ми ме ориентираш така малко. Да, няма проблем. Като дам гайдлайнс. На мен точно това ми трябва. Имам много скриптчета разни, които трябва да се делат едно с друго, да се изпълняват. Да. Това ще ми спести на мен авто много работа. Добре. Няма никакъв проблем. Свали си презентацията и я прегледай. Да, добре. Окей. Това е структура. Нали, че се отразява отворен, ако има отворен файл и листим примерно проб, за да трябва да покаже файлите, които са отворени. Да. Това означава ли, че един въпрос, който беше срещу, това е отговор? Да. Ама не, там един от въпросите е
не, ти трябва да напишеш скрипт, който да ти извади. Такъв е домашното, за което питам. Не знам, за кой въпрос... Седми въпрос. All open hard. Използвайки проб хакерс. Он да фак стана тук. Кое е домашно? Три? Да. Седми. Да, ама тук аз не го искам само за една команда, искам го за всички команди, които в момента работят на всички програми. Open files. Всички отворени файлове в момента на системата от блока. Да, обикновените файлове. Не, файлът. И е възможно да се направи. Не. Как се разбира кога оценено домашно и колко оценено? Не знам. Защото си предал 3-0. Как се познава? Да. Можеш, можеш, но няма абсолютно никакъв смисъл, защото гледай сега на гледай там. Когато пишеш на PHP, се получава така. Е тук по средата ще родиш още едно PHP и това PHP ще ражда bash, което ще изпълнява командите. Не? Представи си, че PHP скрипта ти е system, някаква команда, например str.etc. Следващата ти команда е още един систем, още един систем, още един систем. Всеки един от тия системи представлява, ти с bash стартираш PHP, което PHP всеки един систем стартира това bash и той ти стартира тази команда. Ако това ти изглежда скрипта, изобщо не е, за, не е трябва да го пише на PHP. Bash е бил точният скриптов език за това нещо. Обаче ако имаш някакви странности, както казах, бази данни, сложности, които не са изобщо за Bash, нямаш команда, която лесно да даде тази информация, тогава трябва да направиш някакъв микс, не, едното с другото и не, не е удачно всеки път да имаш това фоллуп с систем. Не, това е глупо, защото виждаш, че ти стартираш и shell скрипт и отделно командата. И това са много ресурси, които харчиш на машината на прати. Което е напълно излишно. Не, избаш, трябва да внимаваш, да няма толкова харчи на ресурси. Оценката си от домашните, а имаш 15%. Някакъв друг въпрос. А, да, ми то не остана, ще го кажа следващия път. Идеята е като стигна до функции да ви покажа mexec, fexec. Аз това ми е тул, който съм качил в GitHub, Multicommand се казва. Но има много по-лег вариант и то е на практика, ето е това нещо е тук, който е един fault cycle. И правиш SSH към всяка една машина и изпълняваш командата. Единият вариант е да го изпълняваш sequential една след друга да се изпълняват командите, а другото е да ги, правиш, да ги пускаш на бекграунд, ама аз иска да ви обясня как се работи с бекграунда след като ви обясня скрипта, скриптинга. И ти тогава, когато са на бекграунд, ги пускаш на практика всичките команди едновременно към всички машини и то се изпълнява почти едновременно върху всички машини. Обаче проблемът е, че аутпута от MXEC-а, е, тъй като се изпълняват едновременно на мултипъл машини, аутпута се мържва е така и ти не можеш да разбереш коя от коя машина е била. И затова имам друго. Имаш FXEC, който тук можеш да му замениш това да ти е на бекграунд, не да ти е с точка и запетая. И тогава аутпута от всяка една команда де факто се апендва към, в едно ехо. И ти виждаш първо хостнейма на машината, но това ще ви го покажа, това е много готино, красиво решение. И другите две са mcopy и scopy. СЦП, това знаете какво е, копираш си файла на една машина и сега ако искаш да го копираш върху 5 машини, ще направиш 5 пъти едно и също нещо. И сега тук просто направиш 5 пъти едно и също нещо, имаш една функция, която ти го прави за теб. Ако ползваш SSH keyове различни на различните машини, как ще си кажеш кой за кой ти е... SSH може да му казваш с кой key да... Да. Обаче ако са ти различни keyове на различните машини... Е, затова трябваше това да бъде накрая след bash скриптинга, защото с масив на bash ще да стане работа. Да, и другото, което е, че можеш, ако имаш не много keyове, не по 5, можеш да направиш SSH... чакай само малко SHADD.L и да си на практика с SSH agent да си ги добавиш всичките и да са заредени за твоя юзър и скриптът ти автоматично да си използват SSH agent-а queue-ът.
И нямаш грижи. Защото authentication failure-ите, които слагаш обикновено са 6 и на 6-те директно ще дропне за грешна парола. Което няма да е грешна парола, просто ще бъде authentication failure 5 пъти на 6-тия, на 6-тия път ще стане грешка. Ще имаш, ще имаш много голям съксес на всички на машините, на които кива им се падала в първите 5. На 6-та никога няма да имаш съксес с нея и ще има един такъв въпрос. Мамо става, кива е веник. Чао, ще го провериш. Ще бъде веен и няма да се усещаш от какво става. Това е проблем, защото ти ще виждаш първи път, втори път, трети път, пети път и на шестия фейлия. А той ги подава едновременно всички? Не, подава ги едно след друго. И да, едновременно всички килове на всички машини. Но това едно след друго. Да. Ти де факто имаш, не Brute Force, то е изрежда. Имаш и тия 4-5 кия, да си заредил в SSH agent, примерно ето тук, както аз съм го направил. Тези кийове имаш за всеки един... когато изпълняваш SSH команда, тази информация за тези кийове се взима с SSH командата и първи ред, втори ред, трети ред се подават един след друг. Не, първият като остане, другите не се изреждат. Ако нито един не стане, ти дава фейлиър. И то отсрещате отрязва на 6-я опит заради това. Не, повечето пъти даже на 3-я опит още. Така че имаш проблем. Може да ползваме конфиг, да. Какво? Да, може да ползваш. Не, там, това вече е SSH администрация, не, ще стигнем до SSH. Не, много далече сме там. Отворените файлове пропки, това с бащи трябва да се правиш от предишните пропки. Ами да. Каква е идеята? Идеята е принципно с две команди на shell да го направиш. Ага, добре. И буквално с две команди на shell. И повечето от вас няма да сетят да го направят, ама да тя... си всичките отворени файлове на машината с две команди. Без пайпа, с пайпе, но са две команди. Без LSO и с LSO. Ще е много интересно да си мисли. Защото LSO практически прави също това нещо. Въпросът е... Човек, не искаш да го прави с LSO в това домашно. Точно това нещо се прави точно с прокти. С LSO не можеш да му накараш лесно да ти пасне целият прок. С LSO е батил оверкила. LSO има опция да ти го направи за цялата машина. Не, той прави също нещо, което аз искам да ви накарам вие да го направите сами, а пък LSO ви го прави по друг начин на си написано. И аз не искам да разберете логиката на LSO преди изобщо да ви обяснявам LSO. Така. Там с фифата, таковете, така неща, всичко може да се листва, не? Да. С една команда да стана. Възможно е, да. Антон, принципно можеш да направиш един прост трик. Е, тук е така, чакай да изляза от това. Yes, pipe, svn там, който ти трябва. И yes, командата, виж какво прави. Добавя само yes, yes, yes. И на практика всеки път, когато нещо попита, на практика yes, командата му подава yes. И отресната команда трябва да е доволна. Върши работа, наистина ползва се в много скриптове. Така. Ами аз мисля си ходя, освен ако нямате някакви други въпроси. За баш скриптинг, всички тези слайд, ще имаш ли някакво туториал, че дето обединява всичко цикли, променливи... Е, това е баш скриптинг... Някъде има ли го закачено? Приема? Да, това го има в гита, качено. Добре. Днеска даже два пъти съм го апдейтвал там, защото добавях разни неща. Да, няма проблеми, там е. Беше разликата в скрипта, в който каза, там променливите не бяха в фигурни скоби, а само, нали, защото... Това е разликата между SA и AS, а така. Да. Ами едното е, че ако напишеш тук е така файл и ти да, имаш... Да, разбрах, да. Разбрах. Ами, кое? А в самия, в самия скрипт. В онзи скрипт, това, което бях направил, my-data, да, date, плюс процент Y, примерно. Това те интересува, нали? Да, имаше един if с квадратни скоби. Това с квадратни скоби ще го обясня следващия път, но няма проблем. Добре, а защо, примерно, не използваме тук? Добре, тук фигурни скоби, защо не използваме?
тук звикаш на офиса. Защото тук изпълняваш командата date. Командата date плюс процент Y прави е това нещо. И ти ако искаш да го, да го сложиш вътре в... Не, изпълняваш следното нещо. My backup тире цък-цък date плюс процент Y точка tgz. Виж какво се получава. И като сложиш там, тук можеш да сложиш и още там процент M и така нататък. И те, годината, месеца и датата и... Ясно. Окей, добре. Жихваме ли в пицерията? Не, аз имам друг ангажимент.